Василия Кръстев, председател на управителния съвет на Асоциацията за иновации, бизнес услуги и технологии. Здравейте! Благодаря, че се присъединявате към нас. Здравейте, господин Кръстев! Чуваме ли се? Изглежда имаме някакъв технически проблем. Надявам се, че господин Кръстев ни чува. Чуваме ли се, господин Кръстев? Да, чуваме се. Да, здравейте. Имахме, изглежда, известно забавене в техническата връзка. Какво показва анализът ви за развитието на сектора на бизнес услугите у нас и за неговия размер? Значи към текущия момент ние можем да говорим за съотношение 2019 към 2018, тъй като все още нямаме достатъчно данни за 2020 година. За 2020 по-скоро можем да предполагаме с относителна точност, естествено, но все пак. Иначе 2019 спрямо 2018 растежа е продължил с даже по-голям темп, отколкото сме наблюдавали предните години. Имаме скоро 20% увеличение на приходите в индустрията. Имаме с около 8% увеличение на броя хора, които са заети в индустрията. Разширява се географския обхват на компаниите, които оперират в тази индустрия в България, т.е. все повече компании излизат извън София. Въобще всички индикатори, които показват едно стабилно развитие на индустрията през 2019 година. Какви подсектори включва индустрията на иновациите, бизнес услугите и технологиите? Най-общо те могат да се разделят в два сектора. Компаниите, които са по-технологични компании, това са софтуерни компании, които правят продукти и услуги. И другия сектор, който е сектора на изнесените услуги или сектора на бизнес услугите. Тези две по-големи подразделения на индустрията най-общо са едно към друго, като брой компании представени в България поне. А какво е разпределението между българските и чуждестранните компании във вашата индустрия у нас? През годините се наблюдава една консолидация, когато става въпрос за българските компании. Те стават все по-големи. Виждаме в последните години най-различни инвестиции, които идват в България. И съотношението между компании, които са притежание на български собственици спрямо чуждестранни инвеститори, е някъде в порядъка на около 30-70% на български към чуждестранни компании. Споменахте, че заетостта в сектора се увеличава спрямо 2018 година. А с какви темпове се увеличават възнагражденията на заетите в сектора? Като сравнение спрямо увеличение на заетостта, както споменах, броя на хората се увеличава с около 8%. Възнагражденията общо за цялата индустрия на годишна база са се увеличили с 18%. Тоест виждаме, че темпа на увеличение на възнагражденията продължава да е с доста по-висок интензитет прямо увеличаване на броя на хората, което е нормално в тази индустрия. Конкуренцията се повишава, също така все повече компании продават на все повече чуждестранни пазари, продават и все по-висока добавена стойност. В този смисъл България, както сме говорили преди, се трансформира все повече от една локация, която приоритетно се маркетира като low-cost дестинация, към една дестинация, която доставя все по-висока стойност, дава все по-високи заплати в местната икономика и съответно е все по-конкурентна в високата добавена стойност глобално. Компаниите за бизнес услуги у нас са генерирали 2,87 милиарда евро общи оперативни приходи през миналата година. Това е повишение с 19,4% на годишна база. Какво се случва с приходите и като цяло с финансовите резултати в сектора обаче тази година на фона на трудностите около COVID-19? Това, което очакваме, тъй като все още нямаме, разбира се, официални резултати за 2020 година, но това, което се наблюдава, е, че след един доста тежък второто тримесечие на годината, в момента индустрията почва да излиза от
от забавянето, което бяхме видели. И последните 2 месеца, всъщност това, което наблюдаваме, е, че се връщаме към нива на търсене на хора, нива на появяване на нови проекти в страната. И съответно в момента има и няколко по-големи инвестиции, които. Изглежда отново имаме забавяне по връзката с господин Илия Кръстев, председател на управителния съвет на Асоциацията за иновации, бизнес, услуги и технологии. Ще се опитаме да изчистим този проблем в връзката, тъй като е важно да разберем как се отразява на финансовите резултати на индустрията за бизнес, услуги и пандемията от COVID-19. Господин Кръстев, разбирам, че отново се чуваме. Извинете, отново имахме явно забавяне в връзката. Тъкмо ни споделихте за това, че проектите започват да се възобновяват, наемането на нови хора също така. Точно така, да. Всъщност, нашите очаквания са, че до края на годината, естествено, ние сме зависими от една глобална економика, която има твърде много фактори, които и влияят, и не можем да сме в контрол на тези фактори, но очакването ни е, че до края на годината растежа на месечна база ще се възстанови, както сме го виждали през миналата година. Има достатъчно отворени позиции, за които се търсят хора в момента. И също така виждаме, че има и достатъчно инвеститори, които гледат потенциално на възможности за инвестиране в държавата. Какви промени и подобрения са предприели компаниите във вашия сектор, за да се справят с предизвикателствата? Голяма част от най-сериозните предизвикателства, с които индустрията се сблъскава, бяха свързани с този рязка промяна на режима на работа. И съответно в този контекст са и неща, които са свързани с начин на комуникация с служителите, начин на мотивиране, как работят екипи, работейки от вкъщи. Също така предизвикателства са свързани с сигурността по отношение на хардуера, който се ползва, така и въобще сигурността като цяло на опериране на компаниите в ситуация на дистрибутирана компания. И това е нещо, което продължава да е предизвикателство, тъй като динамиката е висока, съответно промените са много. И предизвикателствата, които са свързани с това, също не могат да се решат за 1-2 месеца. Какво показва сравнението на индустрията за бизнес услуги в България и останалите страни в Европа, най-вече с основните ни конкуренти в тази област? Един от важните фактори, които в тази ситуация всъщност доста помага на нашата дестинация, е, че минавайки в работа от вкъщи, нашата индустрия като цяло успя да направи това доста бързо и безпроблемно. Спрямо на практика голяма част от другите дестинации, с които се конкурира. И от тази гледна точка удовлетворението на клиентите, с които работи, беше доста високо. На нива над 90%, голяма част от другите дестинации това далеч не беше така. Така че това е един плюс, който на пръв поглед може да изглежда несъществен, но всъщност дългосрочно е една допълнителна индикация за това, че този пазар може да доставя услуги и продукции по начин, който е гарантирано безпроблемен, дори при такова голямо нарушаване на процеса и начина на работа глобално. От друга страна, дестинацията ни, когато става въпрос за сравнение с, например, Азия, а и страни от Централна и Западна Европа, в една ситуация, в която все повече компании търсят диверсификация на риска си, както в контекста на здравната криза, така и в контекста на най-различен тип геополитически предизвикателства. България всъщност се позиционира като една дестинация, която е относително стабилна,
и по отношение на предлагане на ценови нива, и по отношение на качеството, което предлага в контекста на тези ценови нива, и геополитически като част от Европейския съюз, и позициониране на границата между Европа и Азия. Това всичко са предимства, които ако се използват по адекватен начин, могат на практика да ни засилят позицията като лидер в технологични и иновативни. Отново изглежда, ще трябва да изчакаме за малко, за да се върне връзката с господин Илия Кръстев. С един последен въпрос, тъй като и времето ни притиска, ще отправим към него относно прогнозите на фона на всички тези неща, които си говорим, и анализа на индустрията. Господин Кръстев, в края на нашето предаване отново разбирам, че се чуваме. Какви са прогнозите ви за следващите няколко години и кои ще бъдат водещите тенденции в индустрията на бизнес-услугите? Прогнозите, кога става въпрос за България, са позитивни. Ако България запази всъщност начина, по който се комуникира като дестинация, рисковете са свързани с фактори като данъчна система, като промяна на регулации, които в една такава ситуация като сегашната, всъщност чуждестранните инвеститори, а и локалните такива, доста внимателно следят какво се случва в контекста на регулации. Най-простият пример за това е всъщност по какъв начин балансираме работата от къщи и работата от офиси и как това е регулирано законодателно. Тук имате първа доста неща да се променят, за да се случват по по-адекватен начин тези процеси и съответно това да се случва в един баланс, който да е позитивен както за работодателите, така и за служителите, в крайна сметка и за цялата икономика. В този смисъл, ако се действа бързо, България има възможност да, както казах, с още по-висока скорост да се включи в процеса на глобална дигитализация и трансформация на глобалната икономика. И ние сме готови като индустрия да сме активна страна в този процес и това да позволи на българската икономика да бъде по-конкурентоспособна и да догонва с по-бързи темпове западна европейските пазари. Много ви благодаря за този коментар. Благодаря и аз. Това беше Илия Кръстев, председател на управителния съвет на iBest, с коментар за състоянието и развитието на индустрията на бизнес-услугите в България.